Николай Старозагорецът, задържан за стрелбата, при която бе ранен Митю Лучите, а гардът му убит. Объркваща табела в центъра на града на Липите. Коя е правилната улица? Откриха Международния фестивал Джаз Форум Стара Загора 2016. Добър вечер, това са новините днес на телевизия Загора. 31-годишен старозагорец е задържан за стрелбата, при която бе ранен Митю Лучите, а негов охранител убит. Пред телевизия Загора съсери на арестувания младеж разказаха, че той отдавна работи по морето. Срещу Тодор Славов има повдигнато обвинение, оповестиха от прокуратурата. Още по темата в следващия репортаж. 31-годишният Тодор Славов бе задържан за стрелбата в Слънчев бряг, при която бе ранен Митю Лучите, охранителят му убит. Младият мъж е старозагорец, но от доста време работи по морето, разказаха негови съседи. Тук, като живееше, много добро момче, кротко възпитано, брат му Ангел, много добро е то момче. Тук имаха гараж, работят, продаваха на пазара, мисля, че зеленчуци и това е. Нищо лошо, ни се и чудо, ни се и видяло, работеше тук момчето. Къде работеше по-рано? Не мога да ви кажа къде. Работеше горе-долу, да мина на работа в Бургас, там го намирява работа като пазарч. Някъде в Бургас работи, ама точно къде не знам. До момента има различна информация за причините, довели до стрелбата. Една от тях е интереси в таксиметровия бизнес. Попитахме старозагорски шофьори, възможно ли е заради такси да се стигне до убийство. Според Димитър Иванов, в Стара Загора бизнесът не е доходен, но на морето нещата не стоят по този начин. Напълно е възможно. И за таксите, и за наркотиците, и рекет. Рекет, както казват, такса спокойствие. Но куршум заради таксите е възможен, казвате? Възможно. Всичко е възможно. За парата. Всичко е възможно. Фактически за парата е куршума. Там е. Борбата. Според други таксиметровият бизнес няма общо със стрелбата. Възможно ли е стрелбата, която стана срещу Митю Лучите, да е свързана с това? Не. Не е възможно или? Не е възможно. Защо мислите така? Не се печели толкова от таксите? Има задържана от Стара Загора, но случаят се разследва от колегите в Бургас. Не мога да коментирам, каза за телевизия Загора директорът на областната дирекция на МВР, старши комисар Николай Кирков, попитан дали задържаният е известен на местната полиция. Общо с правосъдието в региона имаше човек на Митю Лучите през 2008 година, който бе осъден на 8 месеца затвор за незаконно държане на оръжие. Присъдата тогава бе постановена от районния съд в Чирпан. Табела с име на улица обърква старозагорци. Тя е поставена на ограда на детска градина и се отнася за друга улица, а не за тази, която е изписана. Повече за странната табела. Вижте следващото видео. Попадаме на объркваща табела в центъра на Стара Загора. Ако човек не е от града на Липите, може и да се зачуди къде се намира. Вървим по улица Генерал Гурко, а всъщност според табелата подправена на оградата на детска градина излиза, че това е улица Захари Княжески. Генерал Гуркови. А тук има табела, че е улица Захари Княжски. От кога? Това е нещо, някой го е хвърлял, според мен. Няма такова нещо. Аз живея на тази улица, също, Гурко 100. Друго къде? Потвърлено е нещо. Вие от кога мислите, че нещо... Не знаем, и на нас не е любопитно. Не, някой е служил тази табела тук. Не е тази улица. Близо до улица Генерал Гурко действително съществува улица Захари Княжески, коментират старозагорци. Някои се впечатляват и гледат с учудване объркващата табела, а други дори не я забелязват. Поред вас как може да се отзовава тук? Не знам. Някой явно го е сложил, не знам. Може да е шега? Може да е шега. Всичко може да е. Мисля, че не се намираме на улица Захари Княжески или? Не, това е Гурко. Обаче тук има такава табела. Някой се е объркал. Начинът, по който е списано наименованието на правилната улица Генерал Гурко е този. Табелата е в друг цвят, надписът е с различен шрифт. Зелената табела, посочваща улица Захари Княжески, се намира на това място от понеделник, обясниха от детската градина. Кой и с каква цел я е поставил, яснота по този въпрос няма.
Приключиха строително-ремонтните дейности в южното пътно платно на булевар Цар Симеон Велики по реконструкция на кръстовище на улица Капитан Петко Войвода и на строително-ремонтните дейности по кръстовището на улица Генерал Столетов и улица Свети Отец Паисий. От тази вечер движението на обществения транспорт се възстановява. Тролейбусни линии с номера 1, 26, 36 и автобусни линии номер 8, 13, 14, 17, 51, 20 и 24, както и преминаващите междуселищни автобусни линии ще се движат по утвърдените си маршрути. Това съобщават от общината. След дълги години отсъствие на джаз-сцената, в родната Стара Загора се завърна музикантът Веселин Койчев, основателят на първата професионална джаз-формация в България – Бели, зелени, червени, представи Веселин Койчев Hot Strings. Формацията дари началото на първата фестивална вечер на Международния фестивал Джаз Форум Стара Загора с музика на бащата на циганския джаз, белгийският виртуоз Джанго Райнхарт. Сцена на петото издание на Джаз Форума, който продължава до 11 юни, отново е античния форум Августа Траяна. Официалното му откриване започна с изпълнение на фестивалния химн Зара Джаз Фанфари. Гостите на фестивала от името на организаторите приветства заместник кмета Иванка Сотирова, заедно с Венци Благоев, артистичен директор на Джаз Форума. В тези 5 години община Стара Загора се постара и се старае да кани всяка година известни изпълнители, които да ни създават удоволствието в няколко 3 дни и вечери да се наслаждаваме на музиката, която всички ние обичаме. Събитието не би било възможно да се случи без изпълнителния директор Венци Благоев. Нека да го аплодираме за това, че всяка година той е тук с нас. За да има джаз в Стара Загора, е имало хора като Веселин Койчев, Иван Драголов също наоколо, и които са правили неща тук, доколкото знам, в синдикалния дом, с Дочо Панов. Тази година във феста участва група на световно ниво, китаристът Кърт Розенвинкел, който гостува със своето трио днес, а на следващия ден ще участва в традиционните за фестивала майсторски класове, на които е хедлайнер. Традиционните фестивални джем-сешени са в петък и събота в клуб Мизакато. Разнообразна е съпътстващата програма под модото «Музиката обединява», която стартира вече с утрешни матинета джаза деца в парк 5 октомври. Всички събития от Джаз Форум Стара Загора са безплатни за публиката. Фестивалът се организира от общината и фондация Джастет. Фондът на художествената галерия в Стара Загора се обогати с 4 творби на академик Румен Скорчев. Дарението на графиките направи съпругата му Елка Скорчева, която бе в Стара Загора за откриване на изложбата «Изгреви и залези», наречена така по едноименната автобиографична книга, върху която творецът работи в последните месеци от живота си. Експозицията включва 98 творби на художника и е част от голяма негова колекция, притежание на Националната художествена галерия. Тя включва графики, рисунки, илюстрации и живописни произведения от различни периоди в изкуството на именития художник. Това е първият човек, който се осмели да рисува Яворов, отбеляза при откриването директорът на галерията в Стара Загора професор Марин Добрев. Рисувач от ония малкото, които наричаме родени рисувачи. Той мислеше през рисунката, минава през нея, там е духът му, там е неговата философия, онова, което той влага във всяко изкривяване на линията, каза още Добрев. Изложбата «Изгреви и залези» представя цял един творчески път, изграден през годините с много труд, енергия и талант. Организирана е в памет на академик Румен Скорчев, който ни напусна на 6 септември миналата година. Познат най-вече като график, Скорчев оставя внушително като обем творчество в техниките офорт, аквантина, медна гравюра и литография. Развива и усъвършенства сложната технология на дълбоко печатната гравюра. В основните графични цикли са творението, човекът природа и кутията на Пандора централно място заема темите за любовта, силата на духа и величието на природата. Изложбата е открита за посещение до 7 юли. С
Сега към спортните новини. Над 180 атлети се състезаваха на международния турнир Самарско знаме. Надпреварата се проведе на стадион Бароя в Стара Загора и събра едни от най-големите имена в леката атлетика. Турнирът по лека атлетика Самарско знаме, провел се на стадион Бероев в Стара Загора, събра едни от най-големите имена в леката атлетика. Над 180 състезатели се надпреварваха в 16 дисциплини. Заявилите желания за участие бяха над 400, но регламентът и формата на шампионата не позволи на всички да се включат. Най-мащабното състезание по лека атлетика у нас бе открито с детската щафета на спортен клуб по лека атлетика Берое. Силен интерес предизвикаха спринтовете дисциплини. При мъжете на 100 метра сили премериха състезателят на спортен клуб по лека атлетика Берое Денис Димитров, гонещ олимпийски норматив, конкуренцията на рекордьора на Оман Баракам Мубарак, но не успя да го надбяга. Оманецът записа национален рекорд за най-бързо бягане на 100 метра в България по време на Самарско знаме – 10 секунди и 5 стотни. На Димитров му се наложи да влезе и в сериозна битка с Муса Иса от Бах при 200 метра, но въпреки силните си последни метри зае второ място в категорията. Бахрейнецът беше по-бърз с стотна – 21 секунди и 11 стотни. Официални гости на събитието бяха спортният министър Красен Кралев, резорният заместник кмет Красимира Чахова, председателят на Общинския съвет Емил Христов, председателят по спорта и младежките дейности Николай Диков, председателят на Българската федерация по лека атлетика Добромир Карамаринов, президентът на спортен клуб Бероя Иван Колев, директорът на турнира Емилия Драгиева, общински съветници и други. Наградният фонд на международния турнир по лека атлетика Самарско знаме бе почти 40 000 лева, като бяха предвидени специални премии за най-добро представяне при мъжете и при жените. Организатори на събитието са Община Стара Загора, спортен клуб по лека атлетика Бероя и Българската федерация по лека атлетика. Футболен клуб Верея с нов старши треньор. В дебютния си сезон в първа професионална лига старозагорският тим ще води Александър Томаш, съобщиха от ръководството на клуба. Помощници на Томаш ще бъдат Константин Мирчев и Тодор Кючуков. Александър Томаш ще е новия старши треньор на футболен клуб Верея през новия сезон, в който старозагорци ще играят за пръв път в А-група, вече първа професионална лига. От ръководството на клуба вече са постигнали споразумение с Томаш и екипа му Константин Мирчев и Тодор Кючуков. Александър Томаш е роден на 2 септември 1978 година в Велико Търново. Играл е в отборите на ЦСКА, Офи Крит, Металург, Запорожие, Черноморе, футболен клуб Баку, Славия, Берое и Етър. Националният отбор на България записва 12 мача. Треньорската му кариера започва като помощник треньор в Берое. След това е старши треньор на Банско, а през март 2016 подписва договор с Локомотив до края на миналия сезон. В екипа на Томаш са Константин Мирчев като помощник треньор и Тодор Кючуков, който ще отговаря за подготовката на вратарите. Според изтегления днес жребий, децата на Бероя набор 2001 ще се изправят на четвъртфинала на републиканското първенство срещу връстниците си от Литекс. Първата среща между двата отбора ще се състои на 14 юни в Ловеч. Три дни по-късно ще се играе среща реванш в Стара Загора. Националният селекционер Любо Минчев оставя начало на баскетболния Берой за сезон 2016-2017. Предстои подписване на нов договор. Това съобщиха от ръководството на клуба. Вижте подробности. Наставникът на националния отбор по баскетбол Любомир Минчев ще води тима на Берой и през следващия сезон. Треньорът и ръководството на клуба вече постигнаха договорка за продължаване на контракта, който изтече през месец май. Предстои подписването на договор между двете страни, но Минчев вече работи по селекцията за сезон 2016-2017. От миналогодишния състав договори с Бероя имат Пламен Алексиев, Остин Барнс и Николай Николов. За Любомир Минчев това ще бъде четвърти сезон като старши треньор на старозагорския тим. През миналия сезон през негово ръководство за пръв път в историята на клуба зелено-белите спечелиха бронзовите медали в турнира за Купата на България и имаха изключително добро представяне в Балканската лига. Това са новините днес. Останете с програмата на телевизия Загора, приятен уикенд и всичко следете на сайта ни zagoranews.bg.